Така, това е холчето. Диванче, масичка, телевизор. От тук така се влиза в едната спалня, а от тук се влиза в другата спалня. Така, това е печка, мивка. Ето я, банята и тоалетната. Така. Тук е коридорчето с дрехите за качалката. Ето е едната стаечка. Това е леглото. Леглото е двойно. Гардеробче и тераска. Това представлява момент и климатик. Така. И ето е и самата тераска. Вече почна да се стъмва. Това тук пред нас е някаква детска градина или училище, не съм много сигурна. Ето и тераската. Така. Климатика, чисто нов е климатика. От тук така се излиза. Хладилника се пада ето тук в тая нишичка, която е точно пред кухнята. Някой е обичал люти чушки. Така. И ето го, общото холче. И от тук се влиза в другата спалничка. Пак има климатик, тераска, две отделни легла, една масичка, едно гардеробче. Сега тук имаме някои неща оставени от леглото. Мъжа ми още не е доизчистил, но долу-горе ето това е тераската. В момента правим пребоядисване на апартамента.